Децата, секс и пари не държат връзка и не правят щастлива. Това е просто доказано. Това мога точка по точка да обясня. Че хората, ако мислят, че детето ще държи връзка, да, добре, има, аз даже знам, че хората страдат, живеят в семейството. Заради деца, чакат те да израснат, да не се развеждат, но толкова нещастни и смятат, че пазят по този начин деца от травма, но децата всичко усещат. И те точно тогава поемат модел, трябва да търпя. Трябва да търпя. Значи и след това израства една жена, която свиква да търпи. Тя не е щастна да търпи, защото тя поема модел на майка си, която търпяла, неизвестно за какво, за деца. Но децата това няма да благодарят за това.